Татьяна Дручинина. Единствен шанс за злато. Повече да се направи в художествената гимнастика от това. Години по-късно, когато наблюдаваха изпълненията на Иляра Раева, на Анелия Раленкова, на Диляна Георгиева, пак се питаха, какво може повече да се направи от това. Сега, когато наблюдаваме изпълнението на абсолютната шампионка Бянка Панова, на Адриана Дунавска, Елизабет Колева, Дручинина, Лобач, Кочнева, с новите находки в творческо отношение, пак се питаме, на къде ли ще се развива повече художествената гимнастика?